Здравейте отново, 4 минути остава до 8. Опраскване и клатане се оказаха двете ключови думи за държавата през последните две седмици. Какво точно се случва, особено в кулоарите на парламента и в пленарната зала? Велизар Енчев, Искрен Веселинов, здравейте, добре дошли, господа. Говорихме се с господин Енчев и сега ще знам какво каза той. Че щяло да има буквално тези дни и физически сблъсък в Народното събрание. Защо да, ще има физически сблъсък в следващите дни по вина на депутати от партия ГЕРБ, на първо място по вина на Красимир Велчев, който си позволява в последните дни да отправя най-груби забележки, обиди, бих казал обиди към семейството, говоря за моето, и смятам, че този предстоящ физически сблъсък е на лице. Снощи беше на ръба да се случи. Вие да се сбиете с някого? Не казвам аз, но те провокират. Кого провокират? Вижте, вчерашното поведение на партия ГЕРБ в парламента, на депутатите от партия ГЕРБ, но нека да не обобщавам, не на всички депутати, беше като в поведението на нацисти в Мюнхенска берария през 30-те години на миналия век. А Цецка Цачева беше главният фюрер. Какво имам предвид? При всяко изказване на депутати от опозицията, от БСП бяха 10-12 човека, а Атака отсъстваха и от опозицията бях само аз независим. При всяко изказване в последните 3 часа, когато видимо депутатите бяха уморени, една агитка в ГЕРБ около Красимир Велчев репликираше. Речем, това е нормално. Викаше, обиждаше, нападаше, използваше най-цинични изрази. Цецка Цачева чуваше всичко това. Никаква реакция. А самата госпожа Цачева, използвам точното дума гаулайтер, в тези 7-8 часа през вчерашния ден нямаше случай, в който да не репликира депутат от опозицията, да не му вземе думата, да не се опита да го прекъсне и да му прекъсне мисълта, разбира се. А когато нейни депутати се опитаха през 15 минути да искат прекъсване... Така, това е вашата гледна точка. Да, обаче... извикайте, Велчев, го питайте да не е верно. А кажете само, наистина ли сте склонен да се сбиете в парламента, само защото някой е казал нещо срещу вас? Аз. Вижте, ако кажат нещо против вашето семейство и против вашите деца, вие как бихте реагирали? Ами честно казано, надявам се да не се сбия. Мисля, че сме възпитавани да не... Аз мисля, че Красимир Велчев се държи точно като човек, който цели провокирането на подобен сблъсък. На физически сблъсък. Абсолютно. Между другото, аз съм дал под съд депутат от Патриотичния фронт, да не му казвам името, да не му правя реклама. Валентин Касабов. Но той се укрива от правосъдието вече 6 месец и не може да му открият адреса. Господин Веселинов, заради обиди, се укрива неговия колега. Но това е друга тема. А господин Веселинов, излиза, че е опасно вече да ходиш из парламента, защото може да се стигне до физически сблъсъци. Там ние, освен една плесница преди години, която камерите хванаха, друго такова нещо не сме виждали в България. Само се надявам да не заприлича парламента или нещо на тези от третия свят, където се раздават ритници, каратистки сблъсъци има и така нататък. Мисля, че наистина колегите трябва да се въоръжат с нужното търпение, с нужното възпитание и да бъдем на нивото на институцията, което представлява. Между другото, аз уважавам християнския принцип, че когато ти ударят една плесница, да поведеш другата буза. Аз съм на принципа око за зъб за зъб. По отношение на депутатите от партия ГЕРБ трябва да се работи само на този принцип. И на първо място госпожа Цачева, чиято оставка е въпрос на време да се поиска, както в първия мандат. Кой да я поиска? Ами опозицията, макар че са много малко хора. Поведението на Цачева е безобразно. Вчера, в последните 3 минути на заседанието, когато исках право на отрицателен отговор, тя ми взе думата, не ми даде и дори депутатите й подвикваха «Отсвири го, отсвири го!» И когато тя не ми даде думата, в колективно почнаха да викат «Е, браво, Цецки, отсвири го!» Тоест, забележете българския парламент, каква лексика се използва. Като гледаме в съдебната система, да ви кажа, имате още да вървите някакъв дълъг път. А може би господин се Веселинов, така, извън всичко това, първо да изясним господин Касабов, укрива ли се от правосъдието? Господин Касабов всеки ден е на работа, не съм забелязал да се укрива от правосъдието. Сега това той е съден в Бургаския съд, не мога да бъде намерен на неговия адрес за клевета, обида към мен и към моето семейство. Които не са ми известни между господин Енчев и господин Касалов, така че ми е трудно да ги помня. Това е друга тема, ние сега говорим за бюджета. Дали така? Да, кажете за бюджета. В крайна сметка какво можем да кажем на хората? До година ще живеят ли по-добре и защо се наложи за първи път в историята, доколкото така експертите казват, да се гласува актуализацията едновременно с бюджета за следващата година? Аз не искам да бъда защитник някакъв на настоящия бюджет, особено пламенен. Във всеки случай Патриотичния фронт постави определени изисквания за подкрепата на този законопроект и ние получихме удовлетворително изпълнение на тях. Ние искахме повече пари за отбрана, повече пари за сигурност, повече пари за образование. Между първо и второ четене поискахме повече пари за културата. Това бяха възловите неща, без които ние не бихме могли да подкрепим бюджета. Другата важна тема, която е традиционна за Патриотичния фронт, беше финансирането на оградата, така нареченото преградно съоръжение към Турция.
Това бяха възловите неща, които ние, без които не можехме да подкрепим този бюджет. За първи път имаше ръст в тези сфери, който е относително приличен. Естествено, имахме много предложения, които, за съжаление, не получиха подкрепата и с които със сигурност определени сфери от нашето общество щяха да живеят по-добре. Във всеки случай, когато имаме своите 80-100 депутата, ще имаме и позицията да правим бюджета такъв, какъвто ни харесва на нас. Вашия коментар за бюджета, господин Енчев. В три изречения от чисто финансова гледна точка. Нов държавен дълг ще може да бъде поет в размер на 5 милиарда и 300 милиона, като в края на следващата година той няма да може да надвишава 26 милиарда и 600 милиона. Обаче, кое е тревожното в това, което казвам, тъй като числата за зрителите едва ли говорят нещо. Когато финансовият министър се изправи на трибуната и изнесе едно така много интересно изказване, че се налага буфер през следващата година. Да, заради проблемите в банковата система. Буфер заради три институции, заради банковата система, заради пенсионните фондове и заради застрахователните дружества. Аз станах и го попитах като реплика в рамките на минута и минута и половина, че това, което каза, то е страшно обезпокоително и нека ни каже, има ли реална опасност за банковата система или всъщност това са само негови впечатления. И знаете ли, той като стана, в отговор на моя въпрос и реплика, ни излезе едно дълго напоително слово, в което внуши, че подобни въпроси насаждали безпокойство. Най-вероятно. Още повече той заяви, че ще има стрес-тестове на тези три институции. Аз съм дълбоко убеден. И всъщност да го кажа ли? И депутатите, с които говорих от БСП, с господин Божинов, с господин Янаки Стоилов, с господин Румен Гечев, две български банки висят. Кои са тези две български банки? Не мога да ги кажа, тъй като не е правилно, разбира се. И затова, може би, този буфер... Български банки. Български банки, подчертавам това. Не за това се иска този буфер. Участие, а български. Аз мисля, че поне на този етап няма такива притеснителни данни. Даже имаше банки, които бяха финансирани целево от бюджета и които предсрочно се върнаха задълженията. Специално този буфер е нещо, което не е отрицателно. Напротив, това дава възможност за една бърза реакция, след като бъде, ако се окаже, разбира се, някакъв проблем в някои от банките, но то е и още така в един аспект положително нещо, защото аз предполагам до този, карченето на този буфер няма да се стигне. Т.е. евентуалната задлъжнялост на държавата през следващата година ще бъде по-малка, тъй като тези пари няма да бъдат изконсумирани. Т.е. евентуалният дефицит през следващата година ще бъде по-малък. Дано сте прав и аз се надявам, че сте прав. За партийната субсидия и за заплатите ви на вас, господата депутати. Субсидията не беше намалена. Това беше ваше искане, нали? Не, това беше искане. И това беше, както се казва, едно от исканията, които трябваше да дадат някаква морална окраска все пак на решенията и? В защо този защо не мина? Бюджет. Не бяхме... Тоест, ние бяхме почти сигурни, че това нещо няма да мине. Бяхме длъжни обаче пред нашите избиратели, между другото, с господин Чевсов не се явявали преди ние същи избиратели, бяхме длъжни да предложим това нещо, защото навсякъде, където отидем в страната, въпросът с партийните субсидии е един от първо поставените. Това не е кой знае какъв разход, нали, за държавата, ако трябва да сме честни. Този разход обаче е много емблематичен, защото се оказва, че едни партии получават пари, които са така несъизмерими според вижданията на българския гражданин. Голяма част от тия пари се трупат на сметки, те не отиват за някаква реална политическа дейност, която да обезпечават. С тях се правят църкви, градинки. Т.е. показваме с бюджетните пари колко сме добри, нали, пред населението, което според нас не е целта на подобна субсидия. Затова не искахме двойно намаление на тая субсидия. Като един израз и една съпричастност край на краища на политическите формации към мизерията, за съжаление, в която голяма част на населението живее. Да, защо не стана? Защо не мина това? Ами, отговора нека да го дадат тези, които не подкрепиха нашето предложение. В края на краища той беше доста слабо подкрепено. 18 гласа, мисля, че събрахме едва. Прав. Колко бяхте в пленарната зала? Да, половината от народните представители бяха в пленарната зала, около 115 души. Половината от тези 115 се въздържаха и гласуваха фактически някъде към 50-60 човека, което е показателно за... Аз, между другото, в моето изказване, подкрепих и това предложение, заявих, че това е, може би, най-важното гласуване в морално-политически аспект. Най-важното. Тъй като не може да даваме 2 лева за децата увеличение и да си остават 11 лева за даден глас на партия. 2 лева за децата, ви, че не може да правите подобни сравнения вчера от ГЕРБ, ако не се лъжа, както и да е. Същото се отнася и за заплатите. Едно предложение на господин Каракачанов, което той мотивира в зала и беше
бурно, нека да не използвам, всъщност защо да не използвам думата оброган буквално от следващите оратори за някакъв див популизъм. И господин Каракачанов тогава каза, в края на краища нашите заплати са достатъчно високи, за да можем с тия 100, 200 или 300 лева, които евентуално биха автоматично се повишили, да се простим от тях, обаче, с тях. Обаче това е знак за обществото. Не можем да искаме лишение и същото време нашата само схема секунда, да се подредя. Само секунда, тъй като имаме 3 минути до края на разговора. Кажете за тези записи, които излязоха, ще се случи ли реформата в съдебната система? Видяхте вчера при Черве и поредното заседание по делото, бившият главен секретар на МВР каза, Радан Кънев, Христо Иванов и Атанас Атанасов клатят държавата. И вие ли така смятате? Кой клати държавата? И клати ли въобще някой държавата? Аз, честно казвам, тези записи ги възприемам до голяма степен като поредната медийна бомба, която ще се изконсумира и скоро няма да има помен от нея. Във всеки случай тя е добър повод да се зададем въпрос какво става в съдебната система. Всъщност то е ясна симптоматика какво става в съдебната система. Сигурно се надявам обаче да има и необходимата политическа воля, която започва всъщност с промените в Конституцията следващата седмица и да я бъде след това с закона за съдебната власт, защото действително едно обновяване на кръвта в съдебната система е абсолютно неизбежно. Много кратко ще отговоря. Системата се клати от управляваща партия ГЕРБ под премиера Бойко Борисов, защото те в последните години заедно с ДПС изцяло кадруваха в съдебната система. Всички кадри, които сега са в съдебната система, са плод, са дете, деца на Бойко Борисов, на ГЕРБ като управляваща партия, на Движението за права и свободи като съуправляваща партия, дали при Орешарски, дали при Бойко Борисов. Хайде, нали си, не сте забравили този запис в Банкия, когато господин Кокенов заяви на Борисов, ти си го назначи. Нали, не сте забравили тези записи от вчера между съдия Янева и Ченалова, че ДПС фактически кадрува в службите за сигурност. Някой ще каже, давам тези записи не били официални. Вчера било изнесе, че става дума за официални записи, направени от Държавна агенция за национална сигурност или някоя друга. По маркери, които не е. Но нека да завършим накрая, за да не остане погрешно впечатление от зрителите. Все пак господин Веселинов много правилно каза, че ВМРО дари много добри предложения, но вие всички предложения добри, които ги дадохте и за увеличаването и за намаляването на депутатските заплати, за заплатите на елита и за детските надбавки и за субсидията, държавната субсидия, всички ваши предложения бяха отхвърлени. Тогава не е ли логично, не е ли морално да оттеглите подкрепата си за това управление, а не да дадете подкрепата си за този бюджет в края на заседанието, тъй като всички ваши искания бяха, справедливи искания бяха отхвърлени. Морално е в такъв случай да не гласувате за бюджета. А вие снощи в 22 часа гласувахте за този бюджет, въпреки подиграфата, която направиха с вас управляващите. Така че, струва ми се, това е много тежък въпрос за политическия морал на Патриотичния фронт. Господин Веселинов, може би да отговорите на това, особено след като вчера АБВ каза, че може да оттегли подкрепата си. Вижте, ние не сме така фенове на евтиния политически театър, затова няма да влизаме в тая риторика. Всяко управление е компромис. В случая ние успяхме да не прекрачим нашата граница на компромиса. Останахме верни на избирателите, пред които се явихме. И мисля, че всеки един всъщност такъв законопроект и всяка една важна тема е такъв тест. Ние подкрепяме дотолкова, доколкото подкрепяме нещата, които съвпадат с нашите виждания. Ние бяхме против запазването на плоския данък, ние бяхме против 16 милиарда дълг и така нататък. Нали? Става дума, тая подкрепа на управлението твърде се хиперболизира. Ние имаме собствения си характер като политическа формация и мисля, ние изневеряваме на него. И ако ми позволите да завърша с едно изречение от чисто протоколна гледна точка. Вчера и онзи ден, за първи път в 26 годишната история на българския парламент, министър-председателят, в случая Бойко Борисов, не се яви нито в първия ден, нито във втория ден, нито за една минута при обсъждането на най-важния закон в тази държава, закона за държавния бюджет, закона за държавното обществено осигуряване, закона за здравната каса. Това е погазване на парламентаризма и нов тоталитаризъм, чието име е Бойко Методиев Борисов, а неговият говорител и гаулайтер в този парламент с нещо Цецка Цачева, чиято оставка е въпрос на време. Вече депутати от БСП снощи, като си тръгваха от залата, ми заявиха, че въпрос на време да се поиска нейната оставка. Други въпроси дали ще я получим. Ще видим. Времето ще покаже. Велизар Енчев и Искрен Веселинов, благодаря много. След малко Румен Петков, защо АБВ отново заплаши да оттегли подкрепата си от кабинета?